И така вече се намирам на езерото Лугано, едноименен швейцарски град Лугано, който е съвсем близо до италяно-швейцарската граница. Ето и красивите Алби пак на заден план. И мисля днес да изкарам един приятен хубав ден в Лугано. Това е градчето отгоре погледнато. Предполагаме, има какво интересно да се види.